отличен от всички нас. Знам и от вас, виждам го по резултатите в четвъртък. Чакани от всички куиз. Този път, Даре, двама твои колеги, една великолепна жена, която да радва сетивата на всички наши зрители от мъжки пол и вашите, и един чуден актьор, който пък да радва нас, дамите. Те ще бъдат капитани на отборите малко по-късно. До тогава обаче имаме още доста работа да свършим. Ние с дамата ли ще бъдем? Най-вероятно. Аз мисля, че така ще бъде. Щом има работа, нека най-работливия да започне. Обе, Иво, не влизаш в ефир, но се обажда от сутрин рано сега. Какво ка? Да, добре, добре. Лека по лека има напредък обаче. Поне вече, нали, вчера видяхме и снимката му, вече гласим, все по-често се чува. Към края на сезона може да го видим? Може. Да. Сега, колеги, както подхвърли изключително правилно Георги Блажев, най-работливият на панела трябва да започне днешното предаване. Кой е това? Аз ще отстъпя това право на вас. Добре, Дарко, започвам аз. В интерес на истината нямам търпение да ви разкажа как продължава процеса в Вашингтон. Знаете, че там тече съдебен процес Джони Деп срещу своята бивша съпруга Амбър Хърт. Не защото трябва да надникнем толкова много в тяхното житие-битие и това, което се е случвало, а защото мисля, че това, което се разигра в съдебната зала, е много показателно въобще за всеки човек и за това колко е важно отношението на родителите към децата. Знаете, че този процес тече, защото Амбър Хърт написа една статия във Вашингтон Пост, в която, без да споменава името на Джони Деп, описа един домашен насилник. И Деп изведе дело за 50 милиона долара. Сега, в съдебната зала се появи за първи път сестрата на Джони Деп. 61 годишната е Кристи Дембровски, която, между другото, дълго време е била негов личен менеджер. И за първи път разказа какво е било тяхното детство и колко травматични истории са преживели те като деца. Между другото, Деп не успя да сдържи сълзите си. Почти през цялото време очите му бяха насълзени. Те израстват в едно семейство, в което майката е изключително агресивна, неуравновесена, жестока и свирепа. Тя се е отнасяла много... Ние често говорим за това, че жените са жертва на така домашно насилие. Тук е било точно обратния случай. Баща им, който бил един много кротък и смирен човек, тя непрекъснато го е атакувала, постоянно гневна. Замерила го е с предмети. Целият този гняв се е пренасял и върху децата. Върху Джони, върху Кристи, върху братята и сестрите. Освен, че се е държала така с тях, тя ги е потискала и ги е обиждала, като всяко от децата е имало някакъв много неприятен прякор. Например, на Кристи е казвала Виола, привидно няма нищо лошо, но така се е казвала майката на мъжа и, която тя ненавиждала. На Джони Деп е казвала едното око, защото той като малък е имал лениво око и знаете, че терапията преминава през това децата да носят превръзка на окото. Постоянен тормоз, следствие на което Джони никога не е отговарял, не е реагирал, но започва да употребява наркотици още от 11 годишен. Всъщност родителите се развеждат, когато Джони е на 15, а сестра му на 18. И тук вече не мога да си обясня и дали не е резултат на Стокхолмски синдром, защото още преди да почине майката, Джони Деп си татуира, вие знаете, че той обича да си татуира имената на важни и любими жени, така беше и с Уинона Райдър, той татуира името на майка си на ръката. Същевременно и един много интересен детайл. Кристи Дембровски разказва за начина, по който Амбър Хърт се е отнасяла и се е държала с Джони Деп. Пак става... Това е нейната гледна точка, нали, да уточним. Примерно, веднъж сестрата на Джони е заедно с Джони в някакъв офис, в техен офис, където идват представители на фирма Dior, които искат да работят с Джони и да сключат договор. Когато Амбър Хърт научава за това нещо, се обръща към Джони и казва: това е абсурд. Ти си един отвратителен, дебел мъж. В Dior работят с хора с стил и клас. Сега, доколко това е вярно, не е вярно, но много емоционално, самата Кристи е със сълзи в очите, самият той е със сълзи в очите.
Често казано, мен ми е мъчно, защото мисля, мисля, че много близки Джони са близки. Даже ако не се лъжа на някакво събитие, той беше с нея на червения килим, не знам къде, но спомням си точно как влизат на някакви награди заедно двамата. Точно така и нали обясних, че тя е била и негов менеджер дълго време. Те първо ще се разплита този възел, 7 седмици се очаква да продължи процеса, над 120 свидетели, но ти като каза за проблемите в детството на Джони Деп, си замислих, че не случайно, когато отидеш в кабинет на психотерапевт, един от първите му въпроси е: разкажи ми сега за детството си. И се сетих друго. Уил Смит, когато удари шамар на Крис Рок, как изкочиха истории от неговата младост, как баща му е насилвал майка му, и той има един случай, в който Уил Смит спомня как баща му ударил майка му, той се е разплакал и не е намерил сили да я защити, и едва ли не онази вечер на Оскарите, той е решил да си изкупи този грях и да защити своята съпруга. Така че много от проблемите на хората се коренят в детството. Не много, почти всички. Винаги се казва, че са заровени проблемите на всеки човек като характер, като личност и поведение в детските години. Но така изложени нещата, той има наистина всички предпоставки да се превърне в агресор. Надявам се да не е, защото и в детството, и това унижение, което възможно изпитва... Възможно и да е точно обаче обратното. Да. Роми, нали, или така, или се ужасяваш от насилие под каквато и да било форма, точно, когато си бил свидетел на такова. Точно или пък това жертва. Исках да допълня, че особено при, например, когато семейството има баща алкохолик, също така се наблюдава. Или ставаш и ти, или тотално пък не близваше алкохол. Така че е възможно и двете крайности. Аз се надявам да не е и така всичко да стане явят, че са големи лъжи. Ами, не знам дали са големи лъжи. Както каза един много готин телевизионен водещ от Великобритания, Пиърс Морган, за тези двамата ги нарече невероятни нарциси, и че той трябва да опише колко му пука за целият този процес, текстът ще се събере върху гърба на най-малката бактерия на тази планета. Е, отстрани е така, Жоре, но те си изживяват своята драма. Ами, печелят си. Пари са хората, но... Е, както и този водещ, разбира се. Да кажа нещо оригинално. Мен па ми пука, защото харесвам много Джони Деп. Смятам, че е невероятен актьор. И много ми пука как ще се развие това дело. Според мен двамата се пошляпали. Нещо, което се случва всяко едно семейство. Да, окей. Всяко семейство. Много семейства, но тук просто е много по-светлините на прожекторите са насочени.